Колко личности от българската история можете да разпознаете тук? А знаете ли къде се намират? Открийте познатия Пловдив. Народната библиотека Иван Вазов е проектирана от архитект Мария Милева през 1960 година и завършена през 1974 година. Първоначално тя е замислена като чиста модернистична композиция от геометрични обеми. Но десетилетия по-късно Пловдив получава различна сграда, наподобяваща бяла крепост с стръмни стълби и монументални релефи. Високата кула на хранилището завършва този силует. Библиотеката се превръща в преживяване на синтеза между архитектура и изкуство. Фреските, релефите и витражите в интериора отразяват тази идея. В сградата се намира и единствената в България монументална графика в камък. Запознайте се с общо 60 забележителни обекта от новото архитектурно наследство на най-стария жив град в Европа. Още за новото ни архитектурно наследство можете да намерите на nan.bg и профилите ни в социалните мрежи.